Колко ли хора от 350 000 ползватели на метрото и ежедневно преминаващите покрай обектите в столицата, в които се изграждат метролинии, се замислят каква усилена и добре организирана работа се извършва на дълбочина до 27 метра под земята? 1600-тонната тунелопробивна машина Витоша, обслужвана от около 200 души, денонощно прокопава третата линия на метрото в София. С финансова подкрепа по оперативна програма «Транспорт» и «Транспортна инфраструктура» в момента се работи по два етапа от третата линия, които са с обща дължина 12 км и с 12 метростанции. Чрез съвременна технология, машината се справя прецизно в тежките условия на слаби почви и високи нива на подпочвени води, а чрез вградено в нея съоръжение, огромното количество изкопан материал се отвежда и впоследствие извозва, без да остава замърсяване. Сериозна работа се извършва и на метростанциите, през които трябва да премине машината. Тоест, всяка метростанция трябва да посрещне преминаването на машината с изградена дънна плоча и до момента машината е преминала през метростанция номер 14 на Красно село, през метростанция номер 12 на Гешов и сега в момента преминава през метростанция номер 11 при Медицинска академия. И това не е всичко. В зоните на метростанциите се правят промени за оптимизиране на надземния трафик и се обновява цялата инженерна инфраструктура. Става дума за изместване на канали, за изместване на парно, за изместване на ел-мрежи, изместване на телефонни кабели. Цялата денонощна дейност ще остане скрита под земята до старта в края на 2019, началото на 2020 година.